Добро утро, Бургас! Прекрасно утро е навън, слънчево и започва един хубав ден, успешен да бъде за всички ви, освен това последен от делничната седмица, така че той носи винаги различно настроение с предвкусване на почивката, на почивните дни, които ще бъдат доста топли. Този уикенд с по-високи температури. Сутринта, разбира се, леденият ветрец разваля малко настроението от слънцето, но през деня ще бъде топло. Такова е обещанието на синоптиците. Тази сутрин в студиото очакваме Роза Боянова от Сдружението на бургаските писатели. За 16-ти път Бургас ще бъде домакин на Международния литературен фестивал «Свято слово» – майски срещи на славянските творци, организиран от читалище Любен Каравелов в Бургас. От 2007 година до сега в месеца на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност, Бургас посреща творци от славянски страни. Повече за историята на фестивала, както и за това какво предстои, ще чуем от Роза Боянова тази сутрин. Имаме преглед на печата, Черноморски фар излиза тази сутрин, както и по-любопитното от света на спорта и различни интересни истории от Есмера и Брям. А сега започвам с новините тази сутрин. Рано тази сутрин Министерството на образованието беше изтеглен изпитния вариант на втората задължителна матура по профилиращ предмет. Над 45 000 зрелостници се очаква да се явят на днешната втора задължителна матура. Държавни зрелостни изпити по общообразователни или профилиращи предмети ще има в общо 824 училища, а в 497 ще има за професия. Ангажирани са 26 156 квестори. След по-малко от час ще бъде изтеглен и варианта за втория задължителен държавен зрелостен изпит по професия за професионалните гимназии и професионалните паралелки. За учениците от профилираните гимназии втората матура е по профилиращ учебен предмет по избор, с изключение на български език и литература. Завършващите професионални паралелки и професионални гимназии полагат държавен изпит за придобиване на професионална квалификация. По традиция за втора матура най-желан е английският език, следван от биология и здравно образование и география и икономика. За първи път има възможност да се държи втори задължителен зрелостен изпит и по предметите информатика, информационна технология, предприемачество, музика, изобразително изкуство, но само ако са изучавани като профилиращи. По време на втората част от матурите по информатика и по информационни технологии, младежите ще работят на компютър. Правителството ще си сътрудничи с Базелския институт за управление с цел подобряване резултатите на кабинета в борбата с корупцията у нас. В Министерския съвет бе подписан меморандум за разбирателство между правителството на България и Базелския институт за управление. Моментът беше председателя Кирил Петков и управляващия директор на института Грета Фенер. Основната цел на меморандума е борбата и изкореняването на корупцията в България и възстановяване на публични средства, отклонени от страната чрез корупция и свързани с нея финансови престъпления. Чрез партньорството между българското правителство и Базелският институт се цели изграждане на капацитет за подбор на служители на правоприлагащите органи и други разследващи органи, както и постигане на по-ефективна работа. Сътрудничеството с института ще подпомогне за изготвянето и прилагането на ефективна законодателна и институционална рамка, свързана с борбата с корупцията и финансовите престъпления, както и до изготвянето и прилагането на ефективна национална стратегия за борба с корупцията. Чрез съвместната работа с Базелският институт ще бъде направен преглед на обхвата с цел установяване на основните пречки в настоящата верига за противодействие на корупцията и предлагане на възможни решения.
Сега повече за гларусите. Специалист, експерт доктор Петър Янков казва, че гларусите убиват защитени птици от защитени видове. Свръхпопулацията им е заплаха за екосистемата в Бургаско. Гларусите станаха предмет на спорове не само в Общинския съвет Бургас, където търсят начин да се справят с свръхпопулацията им, но и в обществото и най-вече в социалните мрежи. Няма как тази птица да бъде обявявана на самата за защитен вид, това би било подигравка с самата концепция на червената книга, категоричен е експертът доктор Петър Янков. Гларусите трябва да бъдат лишени от достъпа им до източник на храна. Един от тях е подхранването на уличните котки. Знаем, че много хора в Бургас хранят улични котки. Те се събират десетки на едно място. А от храната, която се дава на котките, се възползват и много гларуси. За гларусите всъщност е необходимо да се погледне от всяка една гледна точка. Важно е за защитата на природата. Видът е увеличената популация, се държи като видът с увеличена популация, се държи като хищник спрямо други видове птици и бозайници от екосистемите, с което нарушава баланса. Гларусите даже нападат видове, които са застрашени от изчезване и са включени в червената книга на света. Сега към един зов за помощ. Дете с рядко генетично заболяване се нуждае от средства за животоспасяваща операция. Натали е с много рядко генетично заболяване, увреда на дебелото черво и цялата храносмилателна система, поради липса на нервни възли към централната нервна система. Освен това, детето е с детска церебрална парализа и тежък аутизъм. В момента майката на малката Натали се опитва да събере средства за операция в клиника в Италия. Според офертата от здравното заведение, необходимата сума е 11 040 евро. Ако можете да помогнете, обадете се на телефон 088 40 33 588. 088 40 33 588. Телефонът е на майката на Натали Калояна. Държавната опера в Бургас представи вълнуващ симфоничен концерт за почитателите на класическото музикално изкуство под палката на диригента Йордан Дафов. Солист на концерта бе флейтистът със световна кариера, известен със своята виртуозност и задълбочена интерпретация, професор Георги Спасов. Той е носител на наградата Емил Чакъров за 2016 година. Професор Георги Спасов е един от знаковите български флейтисти, преподавател и създател на модерната флейтова школа у нас. След Музикалната академия специализира при световно известните флейтисти Аурел Николе и Карл Хайнц Цьолер в Залцбург, а по-късно и при Жан-Пьер Рампал и Ален Марион в Париж. Дълги години е първи флейтист на фестивалния оркестър, дирижиран от Емил Чакъров, както и на симфоничния оркестър на Академия Киджана в Сиена, Италия. Интересна програма, която е приятна за слушане, добре подбрани произведения от различни епохи, разбира се, Бах, Моцарт, романтична музика. Така че това ще бъде едно удоволствие за публиката и надявам се. И ще чуете до вечера, лично в мое изпълнение, няколко произведения, едно от които е Бах, части от сюитата, много известната сюита за флейта и оркестър и струнни, по-точно от Йохан Себастиан Бах, сюита номер 2, и то по-точно полонез, последните танци полонез, менуети и бадинери. След това ще чуете Жул Масне, така нареченото размишление, медитацион на френски. Професор Георги Спасов е носител на наградата Емил Чакъров за 2016 година.
Радвам се, че също съм носител на наградата Емил Чакъров. Знаете, че той е бургазлия и заедно с него сме прекарвали доста приятни мигове в Бургас специално. Имаме много общи познати тук и аз бях много щастлив преди няколко години, когато получих наградата на негово име. За съжаление, той много рано си отиде от този свят, но остави една доста дълга и доста сериозна диря в музикалното изкуство на България, не само, а и в световен мащаб. В богатата и балансирана програма на концерта прозвуча увертюра от операта Абу Хасан от Карл Мария фон Вебер, както и дивертименто в ре мажор от гениалния представител на виенския класицизъм Волфганг Амадеус Моцарт. И още унгарска пасторална фантазия опус 26 от Франц Доплер, части от суита номер 2 в си минор за флейта и оркестър от великия немски композитор Йохан Себастиан Бах и медитация из операта Таис от френския композитор Жул Масне. Инфлацията удари и цацата. В Бургас идването на любимото лято се усеща по начин, който познават само морските хора и най-ранните гости на града, а именно мириса на море заедно с мирис на цаца. Този така специфичен аромат подсказва, че вече е време за капани с морска гледка, вкус на цаца и хладна бира. Както всичко друго обаче, инфлацията е ударила и дребната риба. Във Варна тя се предлага за около 10 лева, цена, която е шокирала жителите на морския град. Проверка по бургаските капани е показала, че не всички заведения в морската градина в Бургас са отворили врати. Някои от тях все още се готвят за сезона и се очаква в следващите дни да посрещат клиенти. От работещите едва на 3-4 места може да седнете да хапнете цаца. Но за разлика от Варна, в Бургас цените почти не са мръднали от миналото лято и увеличението е минимално. Цената зависи от категоризацията и нивото на обекта и варира между 3 и 6 лева. Сочи журналистическа проверка. Най-ефтино е в култово заведение на Крайбрежната алея, което работи целогодишно. Предлага се за 3 лева за 100 грама. Само за рамките на 1-2 минути се правят по 5-6 поръчки за цаца с бира. Картофите и рибената чорба се нареждат на второ място вече, а другите видове риба не са на почет, най-вече заради скъпата цена. Традиционното състезание на районната пожарна Файтус Млад огнеборец се проведе за 17-ти път. В успорна вълната надпревара участие взеха отбори от общините Айтос и Карнобат. На вечерието на 24 май 41 отличника и изявени ученици от всички училища на територията на община Айтос получиха почетен плакет и диплом за успехите си през учебната 2021-2022 година. Кмета Васил Едрев сърдечно ги поздрави и разговаря с всеки от учениците за успехите и намеренията им през следващата учебна година. Включително съм радостен да дадем старта след 3-годишно прекъсване на 17-я турнир, градски турнир Млад огнеборец. Вярвам, че през това време вие не сте спрели да тренирате и отново ще имате възможност да покажете своите качества тук на този добре подготвен терен. Искам да пожелая на всички едно коректно състезание, в което да завърши без контузии. Нека най-добрия победи и обявявам 17-то поред районно състезание на Млад огнеборец за открито. Успех на всички! Най-изявените ученици на община Айтос и тази година бяха номинирани от училищните ръководства и бяха поканени от градоначалника на традиционната за Айтос предпразнична среща. Чувството наистина е много положително и оптимистично за мен, тъй като мога да кажа, че преди година назначихме вече един служител, който е бивш Млад огнеборец, което е радващо. Аз се надявам, че ще има много негови наследници, които за в бъдеще мечтата им ще стане да станат пожарникари, а тези умения, които придобиват сега, ще са им полезни и за по-нататък, ако станат професионалисти.
Сред поканените бяха пълните отличници и ученици с постижения в олимпиади, пленери, конкурси, спортни състезания и участие в извънкласни дейности. И накрая едно предупреждение на всички, които предстои да пътуват, масирани проверки на КАТ за поставени колани на задните седалки. Акцията вече е в ход и е с крайен срок поне до края на годината. Засилването на контрола към пътниците е сред основните приоритети на Държавната агенция по пътна безопасност поради големия брой жертви при катастрофи у нас. Поставянето на колан на задната седалка по закон е задължително, но досега не се проверяваше. Ако пътник не сложи колана си, законът предвижда глоба в размер на 50 лева. Ако водачът позволи на някой от пътниците да се вози необезопасен, е предвидена и за него същата санкция. Тук има една малка съществена разлика, че на водача се съставя акт по закона за движение по пътищата и се отнемат и контролни точки, съобщават автоконтролери. Така санкции ще има и за шофьора, и за пътника. На пътника направо се взимат 50 лева, така че внимавайте и за това вече започват да проверяват от КАТ колан на задната седалка. Това е от новините. Продължаваме след малко с прегледа на печата. Имаме и черноморски фар тази сутрин. Добро утро, Бургас, продължава с прегледа на вестниците. Тази сутрин черноморски фар с водещо заглавие. Едва 1800 абитуриенти в Бургас броят до 12 на 24 май. По данни на просветното управление, 2989 са завършващите в областта. 1800 са абитуриентите тази година, 17 училища в община Бургас изпращат своите зрелостници на бал. Прави впечатление, че тази година техния брой е по-малък, сравнено с години преди това. Вероятната причина е в демографската криза. 5 гимназии нямат завършващи випуски този май. Заветният бал за всички бургаски ученици, които прекрачват прага на зрелостта, ще се състои на 24 май. А традиционно изборът е да се празнува в Слънчев бряг. Немалко абитуриенти обаче остават да празнуват вече и в родния град, в Бургас. На трета страница можете да намерите още интересни акценти и много снимков материал от прекрасните млади хора, завършващи своето средно образование тази година, за съжаление, много по-малко като цифра от предишни години. На втора страница може да прочетем акцент от празника на пристанището, където отбелязаха годишнина. Американци ще строят луксозни яхти в Бургас. Разгръщам на вътрешната страница. Вече са назначени 60 служители, до края на годината искат да ги увеличат до 300. Нов сериозен инвеститор откри база и започва работа в Бургас още тази година. Това е компанията Bering Yachts. Нейни менеджери представят свое произведение в пристанище Бургас, включвайки се в отбелязването на 119-я рожден ден. Какво предвиждат за Бургас? Корабостроителница, която ще специализира в пълен цикъл на производство на луксозни, стоманени, трансатлантически яхти, както и по-малки бързи лодки. Най-добрите дизайнери, най-висококачествените материали за интериора и обзавеждането, всичко това позволява сигурен лукс отвътре и, разбира се, още интересни подробности от новия инвеститор. За 6 нови инвеститори съобщи кметът Димитър Николов тази година, които влизат на територията на индустриалния парк и в други райони на Бургас. От първа страница се връщам към врявата за гларусите в Общинския съвет. На страница 17 можем да прочетем за това. Знаем, че в момента Общинския съвет търси начин да се справи с свръхпопулацията, която прави птиците все по-агресивни,
Те нападат други видове птици, както разбрахме, дори защитени видове. Нападат им дори малки котки, а в сайта Флагман тази сутрин се съобщава за това как изяли пред очите на хората жив таралеж в морската градина. За това какви мерки въобще са възможни, които разбира се да не бъдат така в противоречие с хуманността и с природата, прочетете на вътрешната 17-та страница на Черноморски фар. Върви, народе възродени, възванието на първа страница на Черноморски фар вече по повод 24 май. Черноморски фар пита хората на духа какво е за тях празникът на буквите и словото на вътрешните четвърта, пета и шеста страница. Популярни, бургазли, хора на духа. Над 6500 ученици и учители излизат на дефиле за деня на Кирил и Методий. Едно време им казвахме манифестации. Дефиле за деня на Кирил и Методий ще има и тази година, и то с много участници. Очаква се да бъде много мащабно и тържествено. Така че включете се на страница 3, прочетете още подробности за предстоящия празник. Откръщам на последна страница. Абитуриентки харчат здраво за красота. Една тема, която вече разнищихме тук в студиото на Добро утро Бургас една сутрин, а именно какви процедури предприемат абитуриентките, за да изглеждат много красиви, блестящи. Някои, разбира се, предприемат процедури, които са подходящи за тяхната възраст и които не ги загрозяват, не ги състаряват. Други прекаляват с всичко, което предприемат. Говорихме за силикона, който задължително се поставя едва ли не, и за други, които могат да бъдат така в противоречие с здравето на младите хора. 75% от хората се притесняват да говорят със своите майки за любов и грижа за кожата е друг акцент от тази тема на 20-та страница на вестник Черноморски фар. Сега продължавам с Труд, вестник Труд, с водещо заглавие «Инфлацията изяжда увеличените пенсии». До юли разходите за храна, лекарства и сметки ще нараснат с над 10%. Излъгаха за ръст от 20%, повишението е между 8,6 и 9,5% повишението на пенсиите. Храните поскъпнаха с 14% за 4 месеца. Високата инфлация вече изяжда планираното увеличение. В резултат пенсионерите ще станат още по-бедни по време на управлението на премиера Кирил Петков, пише Труд. Повишението на парите за пенсионерите всъщност е по-малко от обявеното, но цените в потребителската кошница само за периода от януари до юни ще нараснат с над 10%. На страница 3 още цифри. А от първа виждаме една целувка, на която обръща внимание Труд. Устойчиви отношения е коментара. Президентът на Фондация Америка за България Нанси Шилър поздрави Кирил Петков по време на бизнес закуска, организирана от Американската търговска камара в България. Тема на събитието – устойчивост на трансатлантическите отношения между България и САЩ, общо бъдеще чрез диверсификация, декарбонизация на икономиката и здравеопазване. Вдясно интервю с Калоян Паргов, доскорешен председател на БСП София. Участието във властта може да се превърне в отрова за БСП. По темата Македония не може да се намери витиеват вариант, както с оръжието за Украйна, предупреждава той на страница 12 и 13. Затворена ли е страницата в спецправосъдието, пита вестник Труд на 11-та си страница. А сега отгръщам на последна страница, за да видим поредната звезда, която ще ни зарадва днес и ще ни донесе много настроение. А това е самата Тина Търнър. Живот като на кино.
Пълнометражният документален филм «Тина» беше представен премиерно по HBO Max и вече е наличен за гледане в платформата. Лентата е откровен портрет на живота и кариерата на музикалната икона Тина Търнър от първите дни на славата й през личните и професионални перипетии до превръщането й в глобален феномен през 80-те години. Включени са непоказвани досега снимки, видео и аудио записи, а тук има и още от биографията и куп нещастия, които помрачават успеха й, но в крайна сметка една блестяща, незабравима кариера. Тина Търнър. Това е от прегледа на печата тази сутрин. Останете с нас, след малко в студиото очакваме Роза Боянова от Съюза на бургаските писатели за започващия Международен литературен фестивал «Свято слово». Добро утро, Бургас! Продължаваме в сутрешния блок тази сутрин с нашите гости, свързани с започващия пореден Международен литературен фестивал «Свято слово». Здравейте и добре дошли в студиото, казвам на писателката Роза Боянова от Съюза на бургаските, Сдружението на бургаските писатели, както и на организаторите на фестивала. Всъщност Вили Колева от читалище Любен Каравелов, 1940. Добре дошли при нас в студиото. Здравейте. Всъщност да започнем с госпожа Колева, тъй като те са основни организатори за този фестивал и това е неговото вече 16-то поред издание. Да се върнем малко назад в историята, госпожо Колева, и да припомним как започна всичко и как се разви през годините този фестивал. Сега тук само малко уточнение, че Роза е в така двете си роли, тъй като тя е част от екипа на читалище Любен Каравелов. Освен това е председател на Бургаска писателска общност, на дружеството. Така че, като един творец, имаме удоволствието тя да така води основната организация, така да го кажем, като контакти с пишещите хора. Читалище Любен Каравелов е поело инициативата от много години, тъй като всъщност този преди да стане фестивал, са майски срещи на славянските творци. Тръгва от една идея преди доста години с партньорството на Варна, там организаторите. Тоест ние само домакинстваме част от една такава идея. От вече 16 години сме самостоятелни организатори на този фестивал. Това бяха едни майски срещи на славянските творци, които обаче с годините развихме, започнахме да каним много повече пишещи хора от славянските общности, разширихме програмата, така че вече се гордеем, че нашия формат се превърна в международен литературен фестивал. Наистина, с една вече утвърдена позиция като форум и сега към госпожа Боянова, за да разкаже за идеята, още за идеята на самия фестивал, за посланието му, за това какво искате да стигне до хората. Разбира се, темата за славянството е обединяващата. Тези майски срещи, този фестивал се провеждат винаги около 24 май. Имало е години, когато преди 24 май, сега непосредствено след празника, даже на самия празник ще пристигнат по-голямата част от гостите ни, ще усетят празничната атмосфера в Бургас. Разбира което, се и български. Което тази година всъщност едва тази ли ще година, е възможно да, да се осъществи? Тази година ще направим пауза, дано да приключат. Дано да е единствената да, година. Да приключат наистина там тези напрежения, военни действия и да се върнем към нормален живот и към нормални творчески сътрудничества. Целта е не само тези гости да видят Бургас и забележителностите около него, да участват в четения всеки ден и в блицконкурси и в други по-занимателни форми на общуване,
Целта е тези отношения и да продължат. И с някои от гостите ни, те са много успешни, с Хърватия, с Северна Македония, с Сърбия. Те прераснаха в приятелства, сключиха се договори за сътрудничество, гостуваха наши автори на техни фестивали, издадоха се редица книги на няколко езика славянски. Това ето, са хубавите продължения. Може да покажем, докато ни разказвате, едно от изданията на майските срещи на славянските творци, 15 годишното издание на Свято Слово. Какво включва то? Каква е селекцията? Миналата година издадохме за 15 годишнината този сборник. Ами, той включва тези стотина автори от 2007 година до 2021 с произведения, с фотография. Хубаво издание стана да съберем и да запазим духа на празника и за напред. А тази година издаваме брошура с представяне на всички участници от всички за 2020. Години. Не, само за тази година. Тази година брошура. Да. Издаваме с творби, фотографии на всички участници в тъз годишното издание. Те са 14 души. Ето виждаме плаката на Международния литературен фестивал тази година, който ще се вижда в целия град и ще приканва гражданите, хората, които обичат литературата, да се включат в събитията тази година. Какво ще е различното, госпожо Боянова, тази година, освен че ще отсъстват представители на Русия и Украина? Различни са гостите ни. Да. Тази година за първи път от Словения двама автори пристигат. Петър Андрей и Мойца Андрей. Петър е поет и бард, музикант, така че ще бъде тук и със своята китара. Той започва като музикант своята кариера, но след това започва да пише текстове за песни, да издава книги с стихове. Самият той е организатор на редица фестивали, и музикални, и литературни. Един от тях е фестивал на приказката. Той и Мойца Андрей, освен със своите лични и творчески занимания, работят и с деца в областта на творческото писане, издават книги, по които след това се правят мюзикали, защото те са и с поезия, и с нотен текст, използват деца да илюстрират книги, нещо, което ние с Вили също правим в нашата работа, тъй като тя е и ръководител на школа по изобразително изкуство. И много често деца от нейната школа са илюстратори на книги, не само на деца, но имаме и един такъв случай на възрастен човек, 90-годишния поет Стоян Тарапуза от Северна Македония, чието стихове за деца бяха преведени от Наталия Недялкова и илюстрирани от децата на Вили, от школата на Вили. Ето, това също е продължение на нашия фестивал. Сега предстои Елена Гепова, така че има продължение. Да. Приказки за деца, написани от възрастен, разбира се, бургаски писател, така че да. Това е една, всъщност, да, може би, госпожа Колева. Може би, тук трябва да кажем, че всъщност това преди много години ни събра с Роза, именно работата с деца и възможността от двете изкуства да се създаде книга. А сега вече това е издигнато и на международно ниво, защото колеги вече в едно читалище, да. Освен, нали, случай и бургаска писателска общност, разбира се, е винаги партньор на това събитие. Какви подобни интересни събития ще бъдат включени в програмата тази година, госпожо Колева, след като се прехвърлихме при вас? Какви са така интересните съпътстващи събития от програмата
които... Програмата ще протече по последния начин. Така тя си има една типичност, т.е. дестинации, които ние държим да покажем на нашите гости. Дори на тези, които са български участия, не са бургазли, защото на тях също им се случва за първи път да видят, например, Акве Калиде или острова. Често са преминавали набързо през Бургас или са били гости на самия град, но не познават нашите културно-туристически обекти и това, с което община Бургас и ние бургазли се гордеем. Така че програмата ни започва, стартира с откриване в Дом на писателя в 18 часа на 25 май и продължава с посещение едно много хубаво наречено, аз ще си така помагам тук с програмата, която съм си донесла, поетично пътуване с кораб из Бургаския залив. Значи ние тръгваме от магазия 1, ще посетим Ченгенески лед, културно-туристическия ни център, който скоро се откри. И продължаваме към остров Света Анастасия, където на откритата сцена ще проведем часът на поета. Това е рецитал-конкурс за най-атрактивна авторска творба. Разбира се, там Павлин Димитров, управителя на острова, от години предлага едни тефтерчета на твореца, вдъхновени от острова, така че те ще имат удоволствието и времето, разбира се, за творческо писане на самия остров под въздействие на тази прекрасна атмосфера. И вечерта ще завърши в регионална библиотека, конферентната зала, където ние имаме една традиционна среща с жените в науката. Това са едни дами, които през науката разглеждат поезията. Правим един много интересен мост между науката и творчеството. И не само поезията, разбира се, писаното слово. Така че тази среща е много особена и много интересна и много любима за нас. Радваме се на това партньорство вече дългогодишно с дамите от клуба Жени в науката. И ще направим премиера на книгата Кантя като мълчание. Това е дебютната книга на Веселин Веселинов. Казвам го, защото Веселин Веселинов е един наш награден участник от конкурса за млад разказвач, посветен на Атанас Радойнов, известния и любим наш приятел, писател и журналист. От 4 години ние даваме такава награда в този конкурс. Един от младите автори всъщност получава нашата награда да бъде участник в Свято Слово. И това е една така нашия стремеж за приемственост, за общуване между младите и вече утвърдените творци. Нека оставим темата за наградите за малко по-късно. Сега се връщам към госпожа Боянова, за да ни каже още за това общуване между младите и утвърдените творци. Нека преди това обаче кажем, госпожо Боянова, тази година колко общо автори се очаква да участват и още някои интересни имена, с които ще имат възможност бургазли и гостите на града да се срещнат по време на празниците Свято Слово. Освен Петър и Мойца, за които казах вече от Словения, ще пристигнат Алиция Мария Куберска от Полша и Агнешка Яжембовска. С тези две дами се запознах на един друг фестивал в Румъния. Станахме си така симпатични и близки и се оказа, че те обичат България и са идвали и друг път в България, но не в Бургас. Те са много талантливи. Агнешка се занимава и с фотография професионално, освен с поезия. А Алиция е член на редица международни журита и конкурси литературни по целия свят. Така че, общувайки с тях, ние ще разширим всъщност възможностите за контакти и с други страни, езици и култури. Нещо, което е нужно за нашите творци. Творчеството на бургаските автори да излезе извън града и извън пределите на страната. Правим такива опити, имаме вече някои успехи, но още много може да се желае. Освен тях ще пристигне от Чехия
и една поетеса, Бронислава Волкова, заедно с преводачката от Чешкия културен център Димана Иванова. Една поетеса, с която ще се запознаем тепърва. Не сме я виждали, само сме чели нейни стихове. И мисля, че срещата ще бъде интересна и вълнуваща и за нея. Повечето автори за първи път ли пристигат? Да, да, тези, за които ви казах, идват за първи път на нашия фестивал. Но имаме в историята си и такива, които са пожелали да дойдат и друг път. Да, мисля, че има такива, които редовно така кандидатстват, поддържат активни връзки, да, в социалните мрежи, нашата публикуват атмосфера. Да. Да. Ще имаме през тази година и гости от България, Вили каза за това, Антонин Горчев от Шумен, Иван Ненков ще пристигне от София, той от години там работи и живее, Живка Митова от Несебър, Татяна Йотова от Айтос, която вече очакваме да стане гражданин на Бургас, Бина Калс, Яна Вълчева, Марин Маринов. Това са хора от нашето сдружение. И един млад автор, Николай Петков, който тази година спечели тази награда да участва в нашия фестивал. Той е 12-класник, абитуриент. Днес е сигурно на матура. Да, мисля, че има да му пожелаем успех. Да му пожелаем успех, да му пожелаем красиво приключване на учебната година и прекрасен път за напред. Много очакваме на откриването и надявам се и на другите събития, защото младите хора са винаги добре дошли. Колко общо са така авторите, писателите, които ще се съберат по време на тези празници? Ами освен гостите, очакваме бургаските автори да дойдат и да се включат и в това четене Часът на поета на острова, и в Акве Калиде, където влизаме в историческия обект. А в Несебър има една прекрасна църква, Вили, сигурно за това ме подсеща. Да, ще кажа след малко тя, но довършете. Да. Бургаски творци ще участват във всички тези четения също. Обмена, искам да добием представа между колко души се извършва, колко писатели обменят идеи, четат, общуват, което е, нали, важната идея на Свято Слово. Като цифра, можем ли да кажем на година колко се събират, или по-скоро госпожа Вили Колева може да ни каже малко, съвсем относително, разбира се, за това как се развива фестивала и така поддържа ли се интереса към него от страна на участниците? Кажете, госпожо Колева. Да. Тази година гостите на Бургас ще бъдат 14 и, разбира се, казахме като партньори, Бургаска писателска общност се включва много активно. Така че във всеки един от така форумите на срещите, които предвиждаме, бих казала, че между 20 и 30 човека е групата, с която ние ще правим тези събития. Разбира се, те са отворени. Ето регионална библиотека, пак казвам, 26-18 часа. Ние чакаме и бургаската културна публика, всеки, който има интерес и отношение, било към гостите ни, било към четенето, литературата, книгите въобще, е добре дошъл. Така че като статистика не сме правили това, но примерно като статистика се опитах аз да пресметна, че вече от 10 от 13-те съвременни славянски държави ние сме имали гости и всъщност попълнението ни би могло да бъде от Словакия, Босна, Херцеговина и Беларус само. Това е така статистиката, която аз се опитах да направя по повод днешната ни среща. Т.е. почти имаме така пълно покритие на славянските държави като гостуване в България и Бургас, най-вече Бургас. Което е наистина основната идея на фестивала, славянската литература. Да. И ще направим това попълнение със сигурност. Това е
наистина като основно послание към хората да се запознаят с славянската литература. Нека кажем повече сега за наградите. Казахме, че всъщност различни конкурси, блиц-конкурси има. Как всъщност протича технологично фестивала? Те не са с такава сериозно намерение, сериозно послание. Конкурсно начало. Да, разбира се, даже някои са така в една закачлива и усмихната форма, но идеята е да предизвикаме това четене, да има повод да бъдат вдъхновени, да бъдат провокирани, да напишат, да се представят едни на други и въобще пред публиката. Така че бих казала, че тези конкурси са едно красиво предизвикателство, един реверанс да си отворят своите книги, пишещите хора и да прочитат това, което са създали вече. Много се радваме, разбира се, че от прибиваването си тук всичко, което ние им представяме, ги вдъхновява. До скоро, може да се каже, стояха текстове, написани в рамките на Свято Слово, на страничката на Аквикалидея в интернет, на първата страница. Точно острова. Това исках да попитам госпожа Боянова, какво остава след вдъхновението, т.е. остава ли вдъхновение след това общуване, след този обмен на идеи, който се случва между писателите, раждат ли се нови творби и какво се случва с тях? Да. Творбите ние ги събираме, защото за нас те са много ценни. Творбите от тези така импровизирани пленери и блиц конкурси. Борче Панов от Северна Македония издаде цяла книга, вдъхновена от острова. Да, той е един дългогодишен, наистина трябва да го отбележим, дългогодишен почитател на този конкурс, фестивал. Да, той е участник в това продължение, защото беше гост на фестивала. На следващата година написа една книга и се оказа, че това са стиховете, които е писал тук. Или са свързани с моста, крайбрежието, пясъчния пленер, който правихме тогава, острова. Една книга, която е за Бургас, за морето и е тръгнала от този фестивал. Ако той не беше гост на фестивала, щеше да напише друга книга, но не и тази. Аз, която също пътувам редовно и съм с групата, също се вълнувам и всеки път по различен начин възприемам тези обекти, които съм гледала и съм прибивавала. Но сме имали творчески резиденции и на острова. Също пише една книга, която трябва да излезе тук до месеци. Тя се нарича «Писано върху вода» и е вдъхновена от острова. Тя е пак книга за тези творчески общувания на това място. Защото то не е обикновено. То не е просто остров. И да, и не е просто екскурзия. Да. И не е просто екскурзия. Добре, госпожо Боянова, всъщност да кажем сега за това как ще завърши самия конкурс, какви ще бъдат събитията, самия фестивал. Събитията са в програмата описани. Те са четения, пътувания, връщане, разбира се, в Бургас и едно заключително събитие в Дома на писателя ще бъде на 28 май вечерта, когато всички желаещи творци могат да общуват с гостите, да свободно, искам да кажа, ще попеем, ще се повеселим. Но преди това, ако може да се включа, защото не споменахме от нашата програма, че включва Несебър, културно наследство. Няма как да не покажем това на гостите. Където ние организираме едно литературно четене в църквата от 10 век, най-старата църква, Св. Йоан Кръстител, която не е изографисана църква.
която се отваря рядко, има невероятна акустика. Със съдействието там на община Несебър, наши партньори в гостуването ни там, ние успяваме да направим това наше събитие в тази църква, както и в старата митрополия. И тук, ако ми разрешите, мога да прочета това, което миналата година след събитието, гостуването ни, написа нашия гид. Имах си екскурзовод в Несебър, една дама, която е историк. И след приключването на деня ни, гостуването в Несебър, и тя, разбира се, през целия ден с нас, написа следното, което е много мило и скъпо за нас. Скъпи дарители на Свято Слово, нали, има предвид, че пишейки даряваме Свято Слово, искам да ви благодаря за възможността да усетя и да се насладя на Святото ви Слово, което прозвуча в апсидата на старохристиянския храм, посветен на Светата Божия Мъдрост, Света София. Случайността ли ни отведе там или някаква сила? Все едно, беше прекрасно преживяване. Бъдете благословени. С уважение, Евтелпа Теоклиева Стойчева. Много благодарим на тази дама. Беше невероятен екскурзовод за нас и нашите гости. И явно много впечатлена от това, което правите. Да, това, което правим. Тя беше с нас на тези литературни четения. И радваме се, че я вдъхновихме да ни върне отговор. Така че, ето, всеки един контакт всъщност остава едно приятелство и една връзка за винаги. Нашите гости през годините, ние сме в топла връзка с тях. С всички си проследяваме кой какво прави, на къде се ориентира, какво се случва при него в творческата му среда. И това много ни гордее. Че не е еднократно гостуване на тези хора в Бургас, а едно наистина приятелство, едно продължаващо партньорство в творческата сфера. Ще поканим за финал след малко от ваше име хората да се включат във всички събития. Наистина доста мащабно, доста устойчиво стои този фестивал. Надявам се, че намирате подкрепа и от общината. Разбира се. Да. С финансовото съдействие на община Бургас. Вече казахме, че наши партньори са Бургаска писателска общност. И тази година, всъщност не за първи път, от миналата още година, с подкрепата на лаборатория Илина, мога ли да си позволя да го кажа или не мога? Не е позволено, но вече го направихте, да. Добре, защото без такава подкрепа не бихме имали този сборник, който се отпечатва. Разбира се, важно е да има спонсори, да има подкрепа, защото действително колко дни са всъщност като... Пет дни. Това никак не са малко. Посрещат се доста хора от чужбина. Осигурява се една прекрасна съпътстваща програма. Така че наистина едно събитие, което и само за финален въпрос към госпожа Боянова. Госпожо Боянова, вие като писател, как ще се включите? Какво ще представите? Ще участвате ли като писател? Имаше доста събития около вас, преводи, награди сега напоследък, сега в Свято Слово. Ще се включите ли? Ами, ни с Вили ще водим откриването на вечерта и участваме във всички тези пленери и блиц конкурси заради самото участие. Не кандидатстваме за наградите, разбира се. Да, не като защото, автори. Да, защото това е целта на творческото общуване. Да направим нещо заедно, да бъдем един до друг, когато творим. Това е най-хубавото и не може да не бъдем част от това. И е много различно. Това остава основната ви задача. Да, госпожо Боянова, ми оставаме и аз, госпожо Колева, оставаме финалните думи на вас и с една покана отново датата, откриването. Да, разбира се. И исках само да добавя, че е много различно, когато четем книгата на автор и когато всъщност го четем чрез присъствието му тук. Тоест, контакта, живия контакт е много важен и това също е принадената стойност на нашия фестивал. Иначе
Ще завърша така, с, ако ми позволите, с думите на Калин Василев, миналогодишен участник в Свято Слово, който безглаголно ни написа своето впечатление, и това е: силни, емоционални, поетични, музикални, рибарски, забавни, кулинарни, приятелски, талантливи майски срещи. Така че надяваме се 22-ра година да бъде по подобен начин усетен от нашите гости. А иначе, заповядайте на откриването, Бургазли, на 25 май от 18 часа, Дом на писателя Бургас, Вола 1. Заповядайте в месеца на светите братя Кирил и Методий и празника на българската славянската писменност, култура. Тези празници увенчават делото на светите братя Кирил и Методий в Бургас и, разбира се, делото на всички писатели, на всички служители на словото, така може да ги наречем. Благодаря ви за участието. Пожелавам успех на 16-то издание на Свято Слово в Бургас. Благодаря. А ние продължаваме в предаването. След малко в студиото ще бъде Смера Ибрям с по-любопитното от света на спорта. Добро утро, Бургас, продължава с по-любопитното и интересното от света на спорта с Смера Ибрям. Здравей, Смерай! Започваме тази сутрин с предстоящ матч на футболен клуб Черноморец Бургас. Да, утре е последният матч на ФК Черноморец домакински, 19-19 срещу Асеновец 2005 от 18 часа на стадиона на Черноморец. Така че всички любители на футбола и тези, които искат да гледат, да заповядат. Все пак е дерби, играят за четвъртия се изправя срещу петия, така че ще е интересна битка. Утре са 18 часа. Ами, това е топка. Дай Боже, Черноморец да победи, но обикновено не по-добрия побеждава. Знаем, че за късмета, така да. Че дано те да са победителите, пък може и да е равен. Ще разберем утре в 18 часа започва матч. Това е прогнозата ти, така че да им пожелаем късмет. А ние продължаваме с баскетболния отбор на Левски, които отпаднаха от плейофите. Да, баскетболния отбор на Левски е аут от плейофите на Националната баскетболна лига. Сините губят служебно полуфиналната си серия срещу Балкан поради неплатена такса на картотеката на крилото Йордан Минчев, който сега ще го виждаме Тити Папазов. Става въпрос за сумата от 490 лева или 250 франка, която е била забравена да се внесе към Международната федерация. Както е известно, шампионите трябва да приемат Балкан в матч номер 4 от полуфиналната серия в зала Универсиада, като в момента сините губят с 1-2 победи. Интересното е, че Минчев е картотикиран в лигата и делегатите на последните три мача го допускат за участие във всеки един от двубоите, но чак сега се взима решение сините да бъдат наказани. Крилото взе участие в трите двубоя с Балкан, и които поведаха серията 2-0 в своята зала. В третата среща бе спечелена от столичани в София, но чак след нея идва и наказанието. А пък Георги Глушков, който е президента на Българската федерация по баскетбол, казва: Йордан Минчев е картотикиран в определените срокове, но след 10 дни не получава разрешение от унгарския си клуб на мачовете, в които е играл. Обаче Левски предоставя като документ тази картотека, която е издадена според правилата, но вече не е валидна. Така се стига до този казус. Ние не можем да се затворим очите при установяване на такова нарушение, защото е нарушение на правилника на ФИБА, а ние като член на Международната федерация подлежим на много сериозни санкции за такова нещо. Така че ще видим, съответно, Тети Папазов ще обжалва това решение, да видим какво ще се случи, но за 490 лева просто е как са го забравили. Или да, може би са мислили, че ще минат метър. Наистина нелепо разминаване. Сега към штангите,
поглеждаме, трима от най-добрите ни щангисти всъщност се отказаха от участие в Катар, отказаха да се състезават. Да, отказаха да се състезават за Катар. Знаем, че от няколко дни катарските представители са в България и искат да вземат трима от най-добрите ни щангисти, да се състезават за Олимпийските игри в Париж през 2024 за Катар. Става въпрос за Карлос Насър, европейския първенец Божидар Андреев и Мартин Тошев. Така че Радостин Василев, обаче министъра на спорта, в момента е обещал по-високи премии, да кажа, или заплати на тези състезатели, като момчетата на този етап отказват и ще останат да се състезават за България, въпреки абсурда, който се случва в щангите, като сегашния сегашния президент на федерацията вече дълги години не иска да се отказва и заради него има толкова много неуредици в българските щанги, включително новия пък президент, който дава само парите, пък не може да влезе да си поеме функциите и въобще като всичко в България и там е голям хаос, но честен прай на момчетата, защото със сигурност Катар, знаем какви са възможностите. И а те отказват. Отказват, въпреки всичко, ще се състезават за България. Да, и като всичко в България, всичко се случва, въпреки всичко. А сега и Григор Димитров може да включим, може би, в тази формула. И той се е случил, въпреки всичко, което е България. Григор Димитров вече научи жребия си за участие в Ролан Гарос. Да, най-добре български тенисист научи своя жребия за престижната надпревара на червени корт от календара на ITP Ролан Гарос. Хасковлията ще се изправи срещу американца Маркус Хирон в първия кръг на втория турнир от големия шлем за годината. Това отреди жребия, който се изтегли късно с нощи. По този начин Димитров и Хирон ще премерят сили на Ролан Гарос за втора поредна година, след като през миналия сезон жребият ги изправи един срещу друг на старта на надпреварата. Тогава българинът разполагаше с преднина с 2 на 0 сета и аванс от 5 на 1 в третия, но в крайна сметка бе принуден да се откаже заради болки в гърба. Така че при евентуален успех на твоят съперник, Димитров ще срещне победителя от среща между испанеца Карлос Табернер и хърватина Борна Чорич, а в третия кръг е възможен сблъсък с 15-я поставен Диего Шварцман. Гришо се намира в първата четвъртина на схемата, където са разположени още световният номер 1 Новак Джокович и 13-кратният шампион в Париж Рафаел Надал. Така че Ноле ще започне срещу японеца Йошихито, а пък Надал се изправи срещу Джордан Томпсън на старта. Така че предстоят много интересни битки. Ще следим и тях какво ще направят. Залозите за сега са да спечели Новак Джокович. На второ място е Алкарас и пък чак вече фаворита, който беше неименуемо дълги години, Рафаел Надал, при залаганията се чака на трето място. Така че да, ще видим дали букмейкерите ще познаят или ще има изненади. Наистина, Карас внесе вече такъв загадъчен момент на това да очакваме неочакваното. И сега към едно име, което трудно ще прочета. Биниам Гирмей. Така се казва първият чернокож света, който е спечелил колоездачна обиколка. Голяма колоездачна обиколка. Да, еритреецът Биниам Гирмей от отбора на Интермарш стана първият чернокож представител на Африка, който печели етап от голямата колоездачна обиколка. 22-годишният Гирмей победи в 10-ти етап на обиколката на Италия, като измина най-бързо разстоянието от 196 км. От Пескара до Йези. Той пресече финалната линия с време 4 часа, 32 минути и 7 секунди. Такъв бе и резултатът и на основната група. Но пък съответно не всичко върви по
мед и масло, след като е победил, става така, че тапата от шампанско засяга окото му и по този начин той не може да продължи да вземе участие в следващото състезание и пише: жалко, че не мога да продължа участието си, но въпреки това съм много щастлив от това, което постигнах и в болницата бях поздравен от моите съотборници и когато се върнах в хотела, те ми бяха подготвили изненада. Той призна, че се нуждае от няколко дни почивка, за да се възстанови напълно зрението. Така че ето, понякога късмет за първи път чернокож да спечели, но пък веднага след това инцидент. От радостта. Да. Но всичко се случва. Шампанско и сълзи се е получило общо взето. Но ще се оправи човека. Важното е, че е победител. Със спортен клип ще завършим тази сутрин. Не е точно забавен, а спортен. Да, ще отново ще завършим с колоездене, дали така се казва, не знам, но ще видим какво е да работиш с партньор в тандем и когато се случват инциденти, да, как могат да се изправят, да продължат, така че нека да видим. Да видим.
Прегръдка завърши това невероятно изпълнение, което започна с падане на земята, но видяхме, момичетата не се отказаха и наистина показаха невероятни неща. Благодаря ти за това видео, Есмерай. Нека така не се отказваме и всичко да завършва добре. Това си пожелаваме в петък, последния делничен ден. Прекрасни почивни дни и бъдете с нас в понеделник в 8. Довиждане!